Какво е това? Уред за мерене на златното сечение. Искате вашите деца да знаят много неща, да са умни, начетени, най-добрите, нужно ще им е. Бъдещето на децата ще е много интересно. Нужно ще им е да натрупат в себе си колкото се може повече знания. В Вселената всичко е създадено по математически шаблон. В основата на този шаблон е златното сечение. Златното сечение е известно още като златна пропорция, златен коефициент и рационално число в математиката, което изразява отношение на части, за които по-голямата част се отнася към по-малката част, като цялото към по-голямата. Отбелязва се с гръцката буква Фи и е приблизително равно на 1,618. Златното сечение е не само математическо понятие. То е символ на красота, хармония, съвършенство в изкуството, науката и природата. Терминът златно сечение е въведен от Леонардо да Винчи като пропорция за идеалното човешко тяло. То е било познато на египтяните и на древните гърци още в античността. А представата за хармония и отношение е в основата на философските идеи на Питагор и е в основата на нашата школа Питагор в Академия Кит, която е създадена за деца. Каним ви да покажете на децата си нещо интересно и полезно, защото математиката е една от най-важните науки и аритметиката е езика на Земята, а геометрията е езика на Вселената.